Перфектна, по-добра гледка не сме виждали, разбираш ли. Просто уникално. Хома на дискотека, да? Да, утре няма скоя. Ви извлекла. Тръгнахме си, защото... Нещо проблем не е станал. Ама ние там бехме тръгнали, си бехме по глупости. Нещо да стане. А кой е направил проблем? Ден втори върви много добре. Скоро ще ходим на репетиция за участието, но няма да има възможност да го снимам, тъй че и ще се видим направо до вечера. И здравейте отново, ден трети. Чак сега успявам да снимам, защото през още не спахме. Правихме си купон цяла вечер и така стана. Не мога да говоря много, от много пеене и викане. И ще се видим по-късно. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I...
through the sun rays and on and on. Yeah.
И така, хора, това е всичко, което снимах от нашото турне. Знам, че съм снимал само няколко дена, но всяка нощ, да кажем, се повтаряше едно и също. И щяхте да гледате буквално едно и също. Маса и хора и пиене. И нямаше смисъл да повтарям само едно и също, едно и също. И затова съм снимал само най-интересните ни моменти и надявам се да ви е харесало и ще се видим в следващото видео.